Сега малко на набързо. Едно ревю на цветята. Герберите просто са прекрасни. Цикламки, големи цикламки, малки цикламки, различни цветове са всъщност. Всички са различни цветове. А тази е готова за продаване. Тя е подготвена, пресъдена, само трябва да се довкорени. Е страшно красива. Ето ми цъфна и коледничето. И останките ги поизрязах, за да може да се довкоренят, да могат да се развият като растения. Съжалявам за комшиите. Нещо режат. Жасмина си стои много добре в оранжерийката. Това е съкъщче от семе. Това е розичка в коренена и започва да цъфти и тя. Това са фикуси. Още една цикламка за продаване. Всъщност она е вече продадена. Тази остана, която ще търси собственик на цикламката. Тук вътре в тия бутилки имам, в първата е роза. Розичките са чаен хибрид, мисля, че се води. Не се вижда много добре, защото те са само клонки. Още не са вкоренени. Външни мини рози. Всъщност. Това е фикус, който вече трябва да има коренчета. Последното е розмарин. От изплутените шишенца не се вижда нищо. Това са стрептокарпусите, които се стараят да цъфнат. Макар че са още мънинки. Ето. Това е първото цвете, първият стрептокарпус, който ще е цъфне. Имаме и още пъпки. Тук. Всички си имат имена. На саксийките са написани. Но после като тръгна да цъфтят, ще видим кое име на какво цвете отговаря. Това всичкото е мушката. Тук на това празно място има още две щайги с мушката, които в момента се поливат. Тук имам малка хризантемка в коренена. Другото е примула. Ме се надявам. И това другото мънинко трябва да е бегония. Това са малки растения, които ги намирам в саксиите и си ги присаждам по този начин, да се довкоренят. Това са всички мушката, индрешета. Индрешета още трябва да правя. Това е мушкато от семе, което е вкоренено. Т.е. не е вкоренено, което е поникнало и присъдено за допорасване. Това са другите разсади, там мисля, че нищо няма да стане. Това е аспарагуси, два вида аспарагуси, кафе, което малко аз изгорих с препарати, традисканци, Исусов венец, това е как се казваше това? С малко ще го видим, има цяло платно. Бегони капак. Кълдърънче. Ето вербенки тук. Копърче от градинката. Това са тагейтиси. И преди малко имаше и там в едни саксийки малки от това цвете. Това цвете не го знам как се казва, но е много красиво. Ето го, люпин. Люпин, защото тук съм си сложил и самата опаковка. Това е люпин, който вече трябва да бъде пресъден. Пробваме дали ще се вкорени, т.е. дали ще порасне зимата.
ли ще расте. Това е босилека, двата вида босилек, който е първия от трезници, които се вкорениха и тръгнаха да растат. Само че в момента е прекалено студено и влажно за него, и ето виждате как част от самите вкоренени босиличета малко-малко умират. Защото има много голяма влажност в самата оранжерия, той не търпи явно влажност. А това е от семи. Самия босилик от семи, който е засаден на един и същи ден, и двата вида, които отглеждам, са засадени на един и същи ден. Това е от семи, това е от резници, и по двата начина стават. Предполагам, че ако е пролетта, този начин ще е по-успешен, защото тук вече имаме голямо растение, отколкото тия са по-малки, но в перспектива по-малките ще станат още по-големи, отколкото това. Тук в тия саксийки имам къри. Ето тук после вижда, имам къри за вкореняване. Това е лайм, който цъфти, дафинов лист и лайм. Даже тук имам и лаймчета. Ето тук лаймчета, цветовете. Ето ги и цветовете. Това са хризантеми, които ще бъдат вкоренени после, ще бъдат разделени и размножени. Два вида аспарагус. Мъката на художника, което му казват. Това е други вид аспарагус. Това е розмарин, който вече е вкоренен за допорасване. Той даже почна да цъфти, което е много странно. Това е дизикотека, се казва. Това растение е от типа на канабиса. Такъв тип листенца има. Как да ги покажа? Ето, може би така. Ето как е. Това е общо взето един вид кастрирана марихуана. Защото няма готов ефект на марихуаната. Тук има пак маточни растения, индрешета, традисканци и розички. Розичките ми се поуправиха с този фунгицид, който използвам, последния, който използвам всъщност. Тия пиперчета са отделени за семи. Ето ги, растенията. Тук има едно доматенце. Това са растенията, които все още растат и имат пиперчета. И сега ще покажем и пиперчета. Ето тук пиперче. Тук се образуват, ето, тук се образуват нови пиперчета. Ето тук пиперче имаме, там имаме пиперчета. Виждате, това е лавандула. Розмарин, който цъфти за трети път май вече тази година, не знам, не помня. Мисля, че за трети път. Това е кана. Или пламък, както му викат другите хора. Доматенца, които съм ги засадил в щайгички. Ето, наредени на тия щайгички. Трилистници. Красиви трилистници, които станаха вече много. Тук са три. Едно бепче имам тук. И там в масата за поливане имам една друга саксия, която поливам. Ето ги тия доматенца. Те цъфтят. Сега ще покажем и цветовете. Къде? Ето така. Те цъфтят. Ползвах един път доматин. Ще видим, май трябва още един път, но сега в момента пръскам с този фунгицид. Това е мащерка. Маточно растение, мащерка. Целинка. А това са хризантемките, които тази специално вече прецъфтява, но все още е красива. А тази хризантемка е страшно красива. Това е тип снежинка. Снежинки. Красиви снежинки. Ето ги и другите хризантемки. Тази хризантемка е зарязан цвят. Страшно красива. На този нейлон, който отзад, не се вижда много добре. И вече слънцето залязва. Което също се отразява на качеството на снимката, на видеото. Но ето така
тази красавица изглежда много добре. Това е нискостеблена хризантема. И ето тази другата красавица. Да. И ето, ето доматенцето тук цъфти. Тук имам целинка, която вече ще трябва да вадя, за да си освободя място. А тук имам маточни растения на три вида мента. Ето първи вид, втори и там последния трети. На мен е третия вид, не помня точно имената. Как се казват, последния вид най-много ми харесва. Тази мирише повече на спирт. Това съм го имал, тази съм я имал преди години, която не ми харесва толкова добре, не ми допада толкова, но въпреки всичкото пак е хубава за чай. А последната много хубаво мирише, тя е като на тия дъвките Orbit, пастата за зъби, точно на мента се мирише. А тази втори номер, която е, сега последно като рязах, вкоренявах, си ми мирише сякаш повече на спирт. А, и като казах за вкореняване, да покажа и самите менти. Значи това е долният ред на стилажите. Значи оттам се започва това първото платно. Цялото е с един вид. С първи номер мента. А тия вече насам са с втори и трети номер. Само че има по-малко. Така. Има по-малко като бройка за размножаване и съм допълнил самите платна, съм ги допълнил с друго. Тук съм насадил бяло, нискостеблено бяло карамфилче и това е сукулентно, външно сукулентно, това е лавандула. За размножение също. А тук трябва да правя, тук имам още тикви. Тук трябва да направя още много, много, много разсад. Тук също отдолу имам и карамфил. Нискостеблен цикламен карамфил. Това са вербенки. Нискостеблен цикламен карамфил. Това е лимонена мащерка, която трябва да допълня. Тази щайга още. Това ще ги допълня. И имам и обикновена мащерка да правя разсад. Амарилиси. Амарилищата, които съм ги подготвил за зимовка, за зимуване. Тук имам, а пък от другите, които са нискостеблени, маточно растение, две маточни растения. Индреше, това е карамфила, цикламния карамфил, който е много красив, нискостеблен, много красив. И ето го доматенцето. Оп, оп, ето. Да. Карамфилчето вече стана достатъчно порядъчно голямо, за да може да вкореня още. Още, но не знам още колко точно трябва. Това са пак доматенци. Това е маточно растение на голямо мушкато. Голямо става около метър и кусур. Метър и много. Това са експериментални индрешета. И тук има много газаники, които съм прибрал. Много газаники. В момента слънцето залязва и те се свиват. И самите цветове се свиват. А иначе са много красиви. Като разцъфтят. Да. Са много газаники. Тук е един домат, който почва да здрее. Едните цъфтят, другите зреят. Това са клони на смокиня, които ще вкореня. Евентуално. Може да знаят. А това е примула. Това са примули.
които посадих, три такива кофички. Ето едната, това е другата. И те никнат, а третата не знам защо, няма нищо поникнало. На един и същи ден, по един и същи начин са съдени всичките и това е. Това е другият релисник, мушката. Това са хризантемки, които сега съдя. Мушката пак и питоника, която цъфти. Да. И като цяло, така да направим. И като цяло оранжерията.